сега да заповядаме бате Влади, добрия бате Влади, нашия приятел през годините, да се бие една хармоника, чето се казва след концерта. Представяме целият албум, песен след песен, малко сме ги разредили, смисъл променили сме местата, но това няма значение.
рік і нема дороги, та не каже стрік. Скільки в мене жив, понесі дрік, я щастлив. We'll be right back.
Thank you.
господа, Емо на баса, папката на китарата, господин Василев Баревани, аз съм Тони Чебора, пешето Гос Музикан, разбира се Сашо и добрия бата Влади. Това беше всичко от нас, това беше и песната от Диска. Благодаря.